Имаме двамата друга. И здравейте, дами и господа, аз съм Бега на черта Геймър днес. Намери кога тръгнеш да снимаш, намали го то твоя звук. Ще се чуе само звука на чибаната игра, чекай я да го набава и мой. Докъде стигнах? Да, аз съм Бега на черта Геймър. Друга да е, тук до мен е другата ПГ. Днес пак ще играе... Можеш да казваш без долна черта. Аз така съм си свикнал. Бъде, така си свикнал и да правиш тут. Чекай И... телефона. Днес отново ще правим Клан Батъл. Как отново? Он няма го как. Да. Няма го как. Добре. Добре. И с Ендербой направихме една победа. О, стига с Ендербой, айде да почваме вече. Ферна. Айде. Къде? Айде. Ми където се пуска? Къде? О, винаги бано ми среща по първия път. Къде? Попенецето мръсно, къде намери пусне това? Кое? Уич? Не, оня. Намяр. Принца. Експо. Не знам защо са го изтворили в тази игра. Айде, пускай бе! Какво да пускаме, човек? Тук що ме пусна? Как сега ли? Да. И аз съм бил на система. Хайде да я пускай вълкарка, айде бе! Шо не... Изпах ти. Та игра не мога един път да ме разбере. Един път. Мале, ние те сме ги разкрътили, ама и те са ни разкрътили. Те са ни разкрътили, ама и... Да? Мале, да ме помидорите по-рано това... Кое? Как? Ми аз ти казах. 15% е намалено. Да, си им 100% си бе. Можаха да намерят. Ми от 85 сте на 70. Тъй като сега са двама човека, така се го направили. Айде, аз няма с какво се боря тук. Щица. Как го казах? Ми джайанта. Аз нямам въздушна защита и ми съби. Какво? Миня ордер. Всъщност мамкам! Мамкам! Шит! Няма достатъчно елексир! 2 пеки! Бах! Сега ще ми кажа друго. Да, бум, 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 бум. Драгодухите, които идвате? Джоуинг и Пердидринхо. Не, на живо които са. Например, живо които да драгодухи. Ако са и българи. Да са. Не. Сигурно са някакви джигитайци, с такива имена. Айде да види джигитайците, они са мои приятели. Верно. Кои игри са ми създали? Кои? Сега те ще видят. Ми да. Победа? Даже аз си послах и принца. Ако не съм аз. Чапа, ти кой ми се подмазваш на тия копи? Абе, ве огледа, бе, човек. Който може, може. Който не може, здраве да. Чакай малко. Стига си тръгна патката, бе, педеран. Човек го сърби. Раби го. Дай да те почешам и аз. Айде, чакам! Им предвид друго. Прави го, ама ако ти го пусна, то двуги. Оп, почвам. Батълрам! Върти го. Ти ги казваш ти ги. Shit.
Ако имате въобще и нещо. Два принца! Принц. Принц е много силен, между друго. Не знам защо. Не знам защо. Видях какво се пуска. Да. Той не пускай нищо да се защитава. Май закачи. Тан, тан, тан. Следващата хубава ми. Не толкова друго. Да го факам около край, да. Аш! Тя ме сега, бе. Да, видях какво ми поддържат. Не, верно, доста се справям. Окей, не ми видя. Кабум, бум, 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 бум. Окей, сега ми направих кабум, бум, бум. Я сега. Ай, да ти еба майка, защо скачаш така? Петия разкатах от всяка. А нали знаеш, че ти какво обръщаше на коя игра там на Тривиадор България? Какво обръщаше резултат? Да, много се. О, ти пускаш голем ли беше това? Да. Ало, да видите. С какво? С какво? Дай, принце! Да го факам! Не знам, стигне до там, бе. Ами... Знаем, че много тегло ти била. А как бе, човек? Он се разхожда и има спорт. Винаги съм в настроение. Вие когато губи. Това нормално. Хайде бе! Кой бе? Гледай, по-често го пускаш, голем. Абе, не мога, той е много такова, много съм... Елексир. Елексир. Да, но гледай, по-често го пускаш. Ще силен. Да го факам. Видя ли двамата ми... И двамата си разжесарчиха елексири. Гледай са. Уизърд! Аз му казвам бомбър. Да, видях. Не се наплюнка живот. Не, се наплюнка живота, ама... Той наплюнка понякога е прекалено много. Знаеш ти колко не Тя да не си говорите с така. Айде, ги пуснем и двамата от това и това. И нашата кола, ако не гледаш. Няма с кой да помогна. И другата кола. И слаби сме. Не знам, ще поговоря. Като е важното е да ти... Важното е, че ти е забавно. Не, верно. Дева, мама, ти гледа, що пускаш по-крайно? Кой аз? Не. Да, аз нямам. Къде е тебе ще пълна майка? Ти говориш. Не знаеш, че пълна така майка. Не, тук е
Да, имаш право. Фак. Поставям една баскетарка по средата и коя какво да прави. Мамка си дай, бе, аз имам такова, баба, ти не изби. Знаеш ли, че краката или са бе? Играй, ако си играеш, бе. Уния орицата там и ще изчекат душицата да те гледат, кога ще тръгнат. Нарежат ми краката. Мирише! Мале, просто Не бях аз! нещо ти пъкна. Това винаги ми пуква до колейка. Добре, че съм се напръскал с парфюм. Не мириш. Онова силно. Хора, Оно мирише на дъвка. това ще бъде от този епизод. Какво? И- Много бърже, бе. 11 минути минаха. Али, го правя до други ден. Бази. Ма нали знаеш, че трябва да ми го пратиш? Фак! Добре, хора, това е от този епизод. Кажете ни на която се игри после да снимаме. Не е важно. Кажете някой е мултиплеер, да, и да не е много глупаво. Тя са мултиплеер. Шибани са тия. Кое ще бъде? Clash Royale, къде ми харесва? Друга? И Майнкрафт. Друга? Нема. Съм по... Ба самия и играта, я вече не играя. Добре, хора, това е всичко от този клип. Надявам... Да ти еба шибаните номера. Вече спирай клипа. Добре, хора, надявам се да ви е харесал този клип. Не, Ако ти е се така, надяваш харесайте го. да се абонират за тебе. Харесайте го, Ще се оставете надпреварваш, по кой ще има коментар повече и абонати. се абонирайте за моя с канал, не Бориславчо. забравяйте. И какво? С Бориславчо се надпреварваш, кой ще има повече Да, абонати. той е Flowbusters BG, казахме му истинското име. Пай, басам го газа. Само след истинското име, тя да си казва нещо. Чакай, не мога да измисля риба за това. Защото сме умни. Спирай вече клипа, бе!